обратно броене за едни, готови за лов на намаление и просто ден от календара за други. Това е черният петък, до който остават буквално броени часове. Около 75 милиона лева се очаква да похарчат българите, за да вземат най-изгодните за себе си предложения. Според проучване, направено от голям онлайн магазин, все повече хора имат намерение да се възползват от специалните оферти утре. 60% от потребителите ще харчат най-много за дрехи и обувки. Между 10 и 13 на 100 са ориентирани към пазаруване на спортни стоки, телевизори, мобилни телефони, козметика или малки домашни електроуреди. През последните години потребителите стават все по-информирани и отпадат опасенията за фалшиви намаления. Според наблюдение на Комисия за защита на потребителите, клиентите набелязват определен продукт, наблюдават как се движат цените му, съпоставят оферти на различни търговци. Така се ориентират много бързо каква е реалната цена и могат да направят извода доколко е налице намаление. От комисията препоръчват хората да не се изкушават от високи процентни намаления, а да запазят потребителско хладнокръвие при преценка на офертите и покупките утре. В случай, че нещата не се подредят по предварителния сценарий, потребителите имат права на рекламация при дефект или на отказ при онлайн покупка. Те не могат да бъдат ограничавани само защото стоката е закупена по време на черния петък при друго намаление или когато и да било, припомнят още от комисията. Доколко врачани са готови да пазаруват в деня на черния петък и набелязали ли са нещо конкретно? Вижте в анкетата. Честно да си призная, да. Ще се възползвам по всяка вероятност. Всичко зависи от офертите, естествено. Така че ако има някоя оферта, която ме устройва и си заслужава, да, но не на всяка цена, в никакъв случай. Мистерията не е като на Запад при всички положения. Там всички сме гледали по новините какво означава черен петък, истински черен петък. При нас не е така, естествено, защото все още офертите, които предлагат, не са толкова атрактивни. Или ако има такива, те са съвсем малко. На брой много малко хора стигат до тях. Така че в това отношение има още какво се желая. Пазарувате ли в черния петък с големите отстъпки, които са? Май нищичко не съм. Съжалявам аз от хората, които не съм се подготвила за черния петък. А склонна ли сте по принцип да пазарувате, когато? Разбира се. Като всички, да, разбира се. Намаленията ще бъдат добри и така, че си заслужава. Но който си е нещо набелязал. При навалица, която има и отстъпки, дето правят, едва ли. Не мисля. Просто ти описто може и да разгледаме, ама едва ли ще пазаруваме нещо. А какво е впечатлението ви? Българина склонен ли е да пазарува, когато му се предлагат подобни намаления или все още се пази, обмисля? По-скоро пазарува, но пък предложенията, дето правят, не са най-коректните, според мен. Не и така, както се прави на Запад. Да ви попитаме, ще се възползвате ли утре от предложенията на черния петък, тъй като се говори много онлайн пазаруване? Не. Защо? Не знам, нямам такива планове. А как смятате, българина склонен ли е да пазарува, когато му се предлагат подобни оферти или все още обмисля, притеснява се? Не, пазаруват. Пазаруват, но просто не съм мислила.